Стигнахме и до моите любимци, а именно понитата. Тези прекрасни, невероятни животни, които аз разкошно много им се наслаждавам, обожавам. Ето ги. Можете да видите колко са спокойни и как хапват. Много работливи хора има днес в този парк. Разбира се, аз ще мина по най-мръсната пътека в този парк, но ще стигна до вълка, който е моят най-добър приятел. Не знам защо само аз не можах да го видя и по-рано това нещо. Очо! Ето го приятеля! Очо! Айдела! Айдела! Вълчо! Не знам дали ще го видите, но той се е скрил много умело. Ето го тук. Това е най-прекрасното животно, което може да бъде приятел на човека, защото кучетата са най-добрите приятели на човека.